Да! Здравейте хора, аз съм Агран 2000. Ние сме Датрилс и както виждате днес ще поиграем малко в Hypixel Build Battle. И да започваме самата игра. То ние вече я почваме. Добре. И сега темата ще бъде Archery. Transformer Farm Diamond. Най-лесното. Не е нужно да се мъчим. Diamond. Но какво да направим с Diamond? Всъщност имам идея. Имам добра идея. Но не мисля, че ще се получи. Ще направя един пън и забит в нея брадва. Но не мисля, че ще ми стигне времето, защото все пак съм сам. Така че да го направя малко по-мъничък. Така хора, върнахме се, но лошото е, че почти е свършила играта. За моята брадвичка. Аз до сега дори не съм направил брадвата. Опа. Еми хора, това беше играта. Загубихме я. Няма как да го направя. Не, 15 секунди, не. Абе, всъщност, знаете ли какво? Май току-що успях. Ето, че успях. Не! Дори не прилича на брат. Добре, готово. Аз исках да направя брадва от диамант. Какъв е този диамант, за бога? Ужасен е. За толкова много време само това ли направиха? Моето. Изобщо не е добре. Ужасно е направо. За толкова много време един диамант ли направихте? Това дори не е диамант. Добре, тия за толкова много време това ли успяха да построят? Дори не е довършено. Толкова много време дори не е довършено. Вау. Това изобщо не прилича на диамант. Моето е най-добре от тея до сега. Ето това е добро. Това е добро. Тъпо. Да, епик. Стига, бе. Окей. Legendary. Аре, бе. Моето няма да спечелиш, защото другите давате гати. Не. И аз можех така да направя. Legendary, няма да ти дам никога. Така е. Гати. Стига, бе. Гати. Моето беше 10 пъти по-добро. Това е най-смотаната игра на света. Най-смотаната. Няма по-смотана игра, която съм играл на Build Battle от тази. Няма.
Еми хора, като другите нямат вкус. Така става. Но аз бях Аграм 2000, ние бяхме The Trios. Благодаря, че гледахте. Ако не сте се абонирали, се абонирайте и до нови срещи. Чао, чао!